Темата обединява произведения, вдъхновени от запазените в пластовете на историята знаци на времето и разкрива както различните художествени интерпретации и асоциативни представи на авторите, така и техните символични образни послания. Изложбата, която е със заглавие знаци на времето, обединява 34 творби, живописни и графични произведения от колекциите на художествена галерия Стара Загора, като всяка една работа по един или по друг начин е свързана с темата и носи така белегът и следата, да го наречем, на цялостната идея и по един или по друг начин допълва изложбата. Могат да се видят творби на различни поколения автори, съвременни автори, които било то по-фрагментарно, било то по-абстрактно или по-разказвателно, по някакъв начин показват тези знаци на времето, разкриват тези пластове, можем да го назовем, назад в историята. Изложбата обхваща периода от 80-те години на 20 век до днес и събира няколко поколения съвремени творци, като Христо Танев, Иван Бочев, Стефанка Стойчева, Стефан Баев, Тодор Тодоров и много други. Куратор на изложбата е Пламен Кирилов, уредник в Градската художествена галерия. Човекът винаги се обръща назад във времето и по някакъв особен и жив начин изследва тези знаци. Особено човекът на изкуството, той по един много по-особен начин разпознава и винаги се обръща към тях. Така че да, те са трайни и остават във време. Изложбата може да бъде видяна до началото на януари.